Масирана атака от страна на Левски. Хубаво спиране на Христо Йолов. Много добър финт. Възможност за удар на Йолов. Технично изпълнение. И прекрасен гол на Христо Йолов. Гол за Левски. Христо Йолов с феноменално изпълнение. Нападателя масира Олимпик Марсилия. 1-0 за Левски. Какво изпълнение само. Браво на Йолов. Гол от най-висока класа. Какъв гол само. Целият стадион е на крака. Левски повежда в резултата. Абсолютно заслужено. Сините са по-добрия отбор до момента. Браво на Христо Йолов. Невероятно изпълнение. Виждате ювелирния удар на Христо Йолов, с който завърши атаката. А вижте само финта преди това. Двама защитници на Олимпик Марсилия не разбраха какво стана. Йолов просто изкри топката. Браво на Христо Йолов. Прекрасно попадение.